тази телена четчица. Астън Мартинче, съжалявам. Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Астрафолио и в днешното видео ще ви покажем един автомобил. Аз обичам да казвам уникален, но наистина този в случая е уникален, защото няма друг в Европа към този момент, а именно Aston Martin DB12 кабриолет. Най-новия модел, брутален. За наше голямо щастие имаме възможността да работим по него. Целия го облепяме с защитно фолио. Уникален. Мириши на скъпо и хубаво. Мале, мириш си на естествена кожичка, дърво. Брутален. Автомобил е с мощност 680 конски сили, идващ си от 4 литров двигател. Ехе, как се отваря вратата нагоре? Това е нещо между Lambo Doors и, не знам, много яко. Може би, за да има повече пространство вътре при влизане. Яко, браво. Много измислена кола. Наистина много, много як автомобил. Да си я кара със здраве собственика. Пък ние ще направим всичко необходимо да го защитим. Ето че колата е готова, цялостно е защитена и мога да докажа това. Тази телена четчица. Астън Мартинче, съжалявам. Да, надраска се. Естествено хейтерите ще кажат, ма тия надраска. Еми, няма проблем. Който чупи, той купи. Загряваме защитното фолио.